Близо 2,5 кг тютюн без бандерол е намерен и изет от полицията по време на проведената вчера специализирана полицейска операция в село Златар. Акцизната стока е открита при проверки в три жилища в населеното място. Образовани са бързи производства. По време на акцията са проверени 62 моторни превозни средства и 87 души. За различни нарушения, униформените са съставили 3 акта и са наложили 15 глоби с фиш. С система за видеоконтрол са били заснети 5 тима водачи, превишили скоростта. След получени сигнали за незаконно добита дървесина, са били проверени 3 мота. Не са констатирани нарушения. От полицията съобщават още, че са инспектирали и два търговски обекта в селото, но няма. Няма нарушения. Телевизия Шумен припомня, че полицейската операция се проведе под надзора на окръжната прокуратура в Шумен.